Нека заповядайте на полза на въпроса към Дмитър Димитров. Ваши коментар за... Доволен ли сте, видял? Резултатът е последното нещо, което ме интересува в този матч. Дадахме възможност на хора, които с по-малко грубо време, даже и някакво имаше да играят. За мен е така една полезна проверка. Разбира се, най-важно е в цялните матчеви. Но като цяло няма как да съм недоволен, след като момчета се стараеха и така нямаше някакви сериозни контузии, които се разменяха, разбира се. Това е най-важно. Казахте юноши, как ги видяхте тях? Ами, ще довче са много далеч от истината, ако трябва да бъдем честни, но тях е бъдещето, трябва да така да бъдат стърпени, да видим, следим тяхното развитие и да покажат, когато вече покажат качества, естествено, че те ще бъдат привлечени към първия стар. Отисваха доста основни футболисти, да кажете какво е състоянието на контузиите, Ибрахима Конте и Теди Мезак. Теди Мезак другата седмица се включва. Отсъствахме поради това, че имаме 7-8 национали, различни гарнитури от национални отбори, отсъстваха днесния мач. Значи единствената по-сериозна контузия, това е на Конте, който поне в близките двете седмици не го виждам. Всички останали смятам, че бъдат на линия. Надявам се, те, които се върнат в националните гарнитури, да са здрави, да няма контузия. А притеснявате ли се за някои футболисти от националните, защото стана ясно, че са заразени с коронавирус? Притеснявам това, че някои хора, когато отидат на национални отбори, когато не играят, и тренировките естествено нямат да бъдат такива, каквито трябва да бъдат, но съвсем нормално, когато имам през два дена мачове, и идват в едно лошо състояние. Това ме притеснява, че когато не играят мачовете, състоянието при тях не е такова, каквото на нас не се иска. Това най-вече ме притеснява и разбира се да няма контузия. Това е основното. Господин Димитров, все пак победа, макар и в експериментален състав срещу отбор, който се борите заедно в челото в елита, можем ли да кажем, че и победа за самочувствие на тези, които по-рядко намерят Вижте, аз с контролите никога не гледам резултата. Последното нещо, което ме вълнува, е резултата. Повече ме интересува поведението на футболистите, сериозността, която подхождат към даден матч. А пък резултата е вследствие вече, да казах, на техния подход, на тяхната настройка за игра. Разбира се, тези, които не са играли, трябва да подскажат със своето поведение на терена, че служава да играят и че сме сбъркали в избора си. Това е най-важното в този момент.